какво има на него. Между 5-6 секунди да можеш да го кажеш без да се запъваш, без грешка, без нищо. Трябва да е идеално. Добре. Крал, крал и кралица Клара, крали кларинети от кралската кларинетаджийска на крал трети. Съжалявам, обаче май не каза правилно. Иначе беше много добър опит. Искаш ли втори път? Крал Карл и кралица Клара, крали кларинети от кралската кларинетаджийница на крал Карл трети. Кларината джийница. Малко трудно го кажа от първия път. Нищо, браво! Все пак успя поне малко да го понаправиш, но съжалявам, за твое съжаление няма как да ти дам наградата. Но следващия път, ако искаш, няма проблем, пак ще сме тук и може да пробваме нещо друго. И вие също, ако идвате на Вичка и не виждате, може направо сами да идвате при нас.